Казвам се Мартин Петров, се намираме в нашата зала галерия Basement, условно наречена. Тук представяме изложба, която е представяне на проект Нова енергия, който е проект плануван преди 3 години, обсъждан в общината, но едва сега успях да сформирам екип, с който да реализираме близо 20 табла в цялата територия на град Русе, но основно в централна част и в кварталите Здравец и Родина, като ние сме 4 човека. Аз, моята творческа партньорка Ема Йорданова и 2 стажантки на галерията, има ученички, Дария Братоева и Михаела Младенова, с които успяхме да спечелим един проект в отдел култура към отдел култура и да реализираме през летния период тези табла, като те са, всъщност представляват едни картини в екстериорна среда, които са близки до стенописното рисуване, които отразяват всъщност историята или символично казано рисунки върху таблата, свързани с историята или свързано с животински видове, както е в парка до скейт парка, новоизградения, неща, които са свързани с местата, където са направени. Може ли да отидем да видим, да ни заведете? Къде са тези снимки, тая изложба? Да, заповядайте. Това е всъщност пространството, което използваме в случая, тъй като то е на разположение за такъв тип проекти, които са извън програмата на галерията, като ние сме разпечатали табла, които показват всъщност, тук може да видите, показват карта на целия град с местата, на които са таблата. Те са отпечатани и също ги има онлайн и може хората да ги използват, да се направят една разходка опознавателна, да се снимат с тях или да популяризират идеята, като на този етап тази реализация на проекта, ето може да видите, е с помощта на Община Русе, Художествена галерия Русе и Енергопро, които всъщност ни възстановяват и обезопасяват таблата преди да ги почнем. Нищо не е толкова импулсивно в нашата работа. Всичко е голяма подготовка и организация. Може да видите тук творбите на Ема, също на Михаела, която живее в Родина. Тези табла, това е второто табло, мисля, че, което направи тя, или по-скоро е първото, но нещата се случваха в един същи момент, в унисон. Трудно ли се рисува върху електрически табла? Да, аз имам опит с стенописи, с графити и с този тип работа, но екстремните температури в Русе направиха така, че тези бои, които са на водна основа, да съкнат прекалено бързо и да трябва да сме доста сръчни и да се крием под сенките, за да може да изпълним нещо, което да прилича на картина, но всъщност да е една метална основа, нажежена до 30-40 градуса в някои случаи. Също е трудно, че да речем тук, това е в Здравец, блок Енергетик 2. Трудното в тази ситуация беше, че просто място беше усойно и имаше много силно течение в случая. Това е проект изпълнен от Дария Братоева и мен, половина на половина. Де факто е хетерохромия, което е разлика в цвета на очите, а всъщност това са моите очи в случая. Може да се разходим и насам и да видим всъщност как сме ситуирали в зоната, в централна зона, което е към Дунава, по улица Славянска. Отново сме аз и другата ми ученичка Михаела Младенова. Тук първо се изготвят проекти, ще видите след това проекта на самото табло, след това се обсъждат, коригират се
Скицират се на единия ден, на другия ден се почват и при добри климатични условия се довършват. Всъщност питате ме дали е трудно. Трудното е това, че ние сме навън и някои дни е прекалено слънчево, таблата са на много напечени места, други дни вали. И в едната ситуация имаше строеж до нас и беше невъзможно да се работи. Имаше много машини. Това е всъщност първото табло, което е до скейт парка. Със събития открихме всъщност целият проект там. Имаше музика. Общината беше обезопасила с помощта на полицията района. Как се избират таблата, техните локации? Каквото вие желаете, най-грозните или? В много посоки почнахме, още преди да знаем, че проектът ще бъде реализиран нашето проучване. Обиколихме целия град, набелязахме се определени зони, където може да работим. И след това го обсъдихме с Енергопро, с директорите там, обиколихме с тях и видяхме кои от тези табла де-факто може да се правят. Те след това поеха отговорността да ги обезопасят и грундират до една основа, върху която може да се полага този тип акрилна боя и спрей, които са трайни материали. Как се възприема това изкуство от хората, които минават, които живеят в близост до тези табла? Аз бях предвидил, че всъщност ще има много добър резонанс, много добра реакция, но имаше и неподозирани събития, като да речем хора, които живееха в къщите, сградите, които са около нас, без да напитат, дори ни носиха вода, кафе, други разни изненади. Така че доста интересен процес. Те се сещаха за техните истории, свързано по-възрастните с тяхното минало, когато са ходили на курсове художествени, когато са упражнявали някакъв такъв тип дейност. Курса на Бай Кюро, тук известния русински художник, беше споменат доста пъти. И всъщност хората така дадоха едно устно обещание пред себе си, че ще се върнат към този тип дейност. От друга страна, много от хората изразиха желание да сами да се захванат и да възстановят таблата, които са около тях. Защо табла? Защо този формат? Защото този формат е възможно най-малкия в градска среда, който може да се използва. И да, защото те са ерозирали до степен, която ги прави неестетични в градската среда. Аз съм учил точно пространствено оформление и това лично ме интересува като тема. Има малък формат, съвсем 50 на 70 някъде табла. Другите са около метър и половина на 2,5 с страници. Някои са двустранни табла. Предизвикателства с рисуването са им най-различни, въпреки че аз бях предвидил, че това е най-удобният и бърз формат за работа. Някои от таблата бяха до магазини, до някакъв друг тип обекти, където се получи така, че до известна степен бяха конфликтна зона. Но като цяло всички са много положителни и дори сами искаха да участват. Имаше и такива случаи. Деца се включваха дори в реализацията, разбира се, настрани защото те трябва да минат, нали, това е хубаво да се знае, трябваше да се мине през един инструктаж в Енергото, как да се отнасяме към тяхната собственост, с какво внимание. Насякъде табелите обезопасителните са оставени. И сме се опитали така да вградим изкуството ни покрай това, което вече е било поставено от тях в градската среда. Има табла, които са на Енергопро, има такива, които са на общината или друга собственост. Ние в случая работим на Енергопро таблата, тъй като беше по-удобно. Това е последното табло на закриващото събитие, което направихме. То се намира в централната зона, точно до общината.
И тук работихме и четиримата, плюс това, че имаше хора, които също изявиха желание да участват, имаше деца, които рисуваха, тъй като част от събитията беше да направим детско ателие и предоставихме тая възможност на дечицата да рисуват и сами да покажат какви намерения и те имат към градската среда. Проектът ще продължи ли? Приема се добре от хората? Определено се приема добре от хората, от всички генерации. Аз вече съм провел разговори с няколко училища и преподаватели и дори ученици, които дойдоха на откриването на тази експозиция. И така сме говорили това нещо да се разшири в бъдеще време, тъй като таблата с може би хиляди и може да се възстановят едне централни или други зони около училищата от самите ученици, тъй като визирам училища, които са с художествена насоченост, като училището по изкуствата, английската гимназия има такъв профил, отскоро, доколкото знам, облеклото, строителния техникум и други такива училища, където има такъв интерес. Това като начало. От другата страна, продължението може съвсем свободно да прерасне в една такава обща дейност на хора, които имат интереси и умения в тази посока, като първо се представят проекти, разгледат се, обсъдят се и след това се реализират. Като казвам проекти, имам предвид това, което е моя картина, може да се каже, но то е като проект, върху който като основа е адаптирано, това е някакъв дунавски пейзаж, който е адаптиран върху самата площ на таблото. Тук всъщност може да видите доста интересни артефакти, като да речем тези рисунки на деца, които са от ромски произход, които непосредствено участваха в импровизирано ателие с нас. И всъщност ние по този начин ангажираме различни социални слоеве да бъдат ангажирани и дори ги привличаме към дейността на галерията, тъй като аз водя детски курс тук и други деца проявиха интерес и през зимния период ще идват, ще им посещават. Това е примерно моята бутилка, с която така бях неразделен цяло лято в Жегите. Тя също се превърна в един артефакт, в един арт-обект. Това също е проект за последното табло, което видяхте близо до общината, в централната част. Тук има скици, проби, други скици с молив може да видим. Може да видим всъщност дори нещо, с което бях облечен. То се превърна в едно дизайнерско облекло. В известен смисъл това е друг проект за табло, което е изпълнено на улица Славянска в посока БРП. Така че проектът ще продължи. Това са нещата, с които сме се движили. Куфери, кашони, колата ми е била неразделно с мен, още е пълна догоре с бои. Даже е боядисана отвътре и отвън. Така мимоходом. Изкуството е навсякъде. Изкуството е навсякъде. Да си смел и да не се страхуваш да посегнеш. Да, изкуството е навсякъде и е за всеки, който има смелостта да покаже личната си гледна точка. И е наистина за всеки, то не е само за художници, особено в този си формат в социална, обществена среда, където може да покажем отношението си към това, което ни заобикаля. Интересна история с блок Енергетик 1, който пак е в Здравец. Имахме 2 табла там. Когато отидох да го почвам, дойде му реда, не си имахме така общо взето списък и отивам аз с всичките материали и заварам, че то всъщност таблото е вече изрисувано от хората, които си живеят там. Което е търсен ефект. Не го очаквах съвсем така скоро да стане, но де-факто се случи точно това. Беше отразено от телевизиите, те се облагородиха и околната градинка, площите, бойдисаха си пейки, катерушки и така. Така че това нещо се случва, защото хората имат интерес и разбиране, че това е един общ процес. Той не е изолиран, както една изложба да представи някой, а по-скоро е едно общуване, някакъв тип диалог между нас. Като това нещо наистина търпи развитие и ще намерим подходяща форма това да се случи.
ще ангажираме. Да.